Знам доста отговори на този въпрос, но до сега не съм видял нито един, който да работи. Като говориш за социална отговорност, аз винаги дам един елементарен пример за социалната отговорност и тя е как хората шофират. Още преди да стигнем до да даряваш или да мислиш за следващия човек и да трябва наистина да дадеш нещо от себе си, преди да дадеш каквото и да било от себе си е как се държиш като си в колата на пътя. И тук за жалост виждам влошаване на нещата спрямо преди 10 години. Много се опитвам да си премеря мислите как точно да ти отговоря, защото тая социалност и съпричастност не съм сигурен, че за момента сме измислили как да я... Може би това е нещо, което без държавна помощ няма как да стане. Може би тук наистина няма как да стане без държавна помощ, защото колкото и хора да се организираме като доброволци и така нататък и да си лепиме стикери по колата и да внимаваме и така нататък, има едно огромно количество хора в обществото, за които това не ги интересува.